7. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. 2-12 юли 2015. И тази година организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ избраха България за домакин на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. България е една от най-старите европейски държави, наследила земя с хилядолетна култура. Средище на процъфтяваща цивилизация, известна в историята под името Стара Европа. Днес цялата източна граница на държавата е заета от крайбрежието на Черно море. Стотици километри плажна ивица с прекъсно разположени заливи, острови и полуострови. Запазените археологически паметници от всички епохи на хилядолетното съществуване свидетелстват за бурния културен и стопански подем по бреговете на Митичното море. Историческата съкровищница на Европа и люлка на древните цивилизации са само част от определенията, с които авторитетни историци от цял свят признават значимостта на България за развитието на Стария континент. По примера на легендарния тракийски певец Орфей и за вдъхновение, родено от любовта към музиката, в рамките на 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, своето майсторство показаха хиляди съвременни носители на фолклорното певческо, танцово и инструментално изкуство. Градове домакини на музикалния форум бяха българските черноморски селища – Бургас, Поморие, Несебър, Слънчев бряг, Свети Влас. Тази година за първи път участваме в Европейски шампионат. Безкрайно сме щастливи, че сме тук в хубавия морски град. Ние сме участвали преди много години наистина в Търново. Имахме малко прекъсване, смяна на ръководители, сменихме и жанровете, освен стари градски, вече и в обработен фолклор. И решихме да се явим на Балканския шампионат в Хисаря. Там получихме препоръките за европейски и затова сме тук в момента. Тук какво ви върна? Казвате, че за втори път участвате. И атмосферата. И срещата и с други състави от други народности. За нас е един плюс да научим нещо и от тях. Това е първото ни посещение в България и смятаме, че е много хубаво тук. Я второй раз в България, ми е очень понравилось. За втори път съм в България и много ми харесва тук. Приятно ми е да съм тук. За първи път сме на такъв вид форум. Вълнуващо е, разбира се. За нас е ново предизвикателство. Как стигнахте до тук? С много тренировки, с много желание и с препоръка от националния фолклорен фестивал. В Европейския шампионат за пети път участваме. Организацията е прекрасна, всичко е много интересно, срещаме се с различни групи от различни фолклорни области. Виждаме народни носи и различни. Аз съм с тези прекрасни жени вече трета година. Във вашия шампионат втора година участваме. Надяваме се и за бъдеще да успеем да спонсорираме такива участия, защото те наистина ми пълнят душата. Фолклора трябва да се съхранява и да се предава от поколение на поколение. В прекрасно настроение и с огромно желание да покажат най-ценното от етнографската съкровищница на националния си фолклор за участие в 7-ия Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 пристигнаха представители на над 70 фолклорни състава от различни читалища, клубове, школи, училища и организации. По регламент шампионатът се провежда без възрастови ограничения, което даде шанс за изява и на деца, и на хора на преклонна възраст. Всичките подчертаха своята идентичност, но и изразиха добронамереност, толерантност между нациите и силно желание да се съхрани, но и да се популяризира фолклора в световен мащаб. Организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и медийния партньор от Еврофолк Академи осигуриха пълно заснемане на концертните програми и излъчването им на живо от интернет телевизията Еврофолк. Официалното откриване на 7-ия Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 се проведе на 3 юли от 19.30 часа в Амфитеатър Арена, град Свети Влас. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, скъпи гости и участници. Добра среща тук, в подножието на южните склонове на Стара планина.
в непосредствена близост до брега на Черно море, в Амфитеатър Арена в Свети Влас. Специално за откриването на форума при нас е господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Моля, вашите още по-силни аплодисменти за него. Добър вечер на всички присъстващи. Изключително съм радостен да приветствам всички участници в 7-ми европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Като представляваш най-голямата европейска организация на фестивали в Европа, която се състои от 193 фестивала и партнира с едни от най-големите фестивали в Азия, в Китай, Индия, Индонезия, съм щастлив, че мога да ви поздравя и мога да ви пожелая да бъдете живи и здрави, да продължавате да помагате традиционните изкуства да бъдат живи и в бъдещето. Да можем да ги предадем на нашите деца и да бъдем горди с това, че нашите предци са създали този прекрасен фолклор от своята душа и от своите страдания и радости. Обявявам 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 за открит. Официалното откриване на 7-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 даде началото на 6-дневна концертна програма. Отдадеността си на фолклора и причините да се посветят на него, участниците обясниха така. В едно изречение, какво е фолклора за вас? Това е моята родина, това е моята представа за живот настоящ. И когато кажа България, аз си представям красотата, която виждате около мен. Аз се занимавам с български танцов фолклор от 90-та година, професионално. Мога да твърдя, че българин обича да танцува като цяло и обича народния танц. Непрекъснато се създават нови школи, нови танцови групи. Непрекъснато в интернет пространство се тиражира танцовите така наречени клубове, които се създадаха в последствие. Мне очень нравится фолклор. Много обичам фолклор. Обичам го, защото е много мелодичен и има много история в него. За мен специално е страст и се опитвам по някакъв начин да го предам и на тях, за да играят от сърце, да могат да чувстват ритъма и този ритъм да го показват както с краката, така и с лицето, с сърцето, да играят от сърце. Фолклорът е ДНК-то на българската нация. Фолклорът за нас е борима, фолклорът е България, без която не може. От създаването си Европейският шампионат Еврофолк обединява усилията на хиляди ревностни пазители на етнографското наследство. Творци и иноватори в музикалното изкуство да се запази, но и да се разпространи фолклора. И тази година силната мотивация за отлично представяне намери израз в стойностните репертуари на участниците, в старателния подбор на песни, танци и инструментални пиеси, във внимателното отношение към визията, постановката, костюмите и сценичното поведение. Решихме този път да се представим с хореография от Шопската фолклорна област, тъй като и новите ни носи са подходящи за такъв танц. Мотивира ги най-вече любовта към фолклора. Имат ли я в тях или трябва някой да я възпита? А все пак трябва някой да ги подтикне да разберат, че я носят в себе си. И когато им се подскаже по някакъв начин и се представи им фолклора по най-интересен за тях начин, те се приобщават и започват да работят. Мога да се похваля, че моята дъщеря участва в състава и за мен е чест, че имам възможност да танцувам редом с дъщеря си. Може би тя го носи в себе си, наследено от мен. С кои песни се представи? С малка мама вода носи и на кого здрамка дреме. Кой ти научи на тях? Баба и дядо. С съпруга ми се занимавам професионално с фолклор. Е така, че всички са свързани с фолклора, дори и нейната майка също. И така, вкъщи репетиции,
различни изяви. Кога не се отказвай от българския фолклор, обещаваш ли ми? Да, обещавам. За няколко месеца успяхме аз заедно с тях, разбира се, да научим тези сложни хора, като бързам да кажа, че това са автентични хора. Едното е шопско, другото е северняшко. Моята идея е да изровим и да съхраним българския музикално-танцов фолклор в неговия първообраз и да може да го предадем на младото поколение. Като на този етап не правим сценични танци, преди всичко играем автентични хора. Целите ни са да бъдем заедно, да се наслаждаваме на играта, на фолклора, на традиционното българското. Колко хора знаете? Много. 50? 50 може би. Станаха ли вече 50? Какви песни изпълнявате? Фолклорни песни, местни, автентични. Как са ги пеяли некога нашите баби, пребаби, същите песни пееме. Поменяте ли ги по някакъв начин? Не. Само шопски, местни си шопски песни. И диалекта също запазва? Всичко е запазено. Колко такива песни има групата? Много. Нека да около 100 песни са сигурно. За турското робство, жетварски песни, седентярски песни, на купане, на всеки сезон, за всеки сезон и за всеки празник са си пеяли песни. Песните са типично от района на село Борима. Те са обикновено жатварски, на нива, на идване от нива, на седянка и на хоро. Пяли са ги нашите майки, нашите баби. Носиите на групата датират от 1800-ните години назад, защото всички носим носиите на бабите си. И павтите са ви много павтите характерни? Оригинални от нашите баби още са. Прави впечатление формата им, различно от всички останали. Типично за Троянския край. И за специално за Борима типично. Просто всичко сме си запазили. Пазим го като очите си, дето се казва. Обикновено ние сме се справили на странжански песни. Това ни е репертуара. И тракийски мислим да започнем да пеем, но в момента пеем странжански песни. Какви са тези песни? От този регион ли са? Как ги избирате? Как ги намирате? Значи обикновено пеем на народната певица Калинка Сгурова. Просто тя ни е така, като духовен учител, как да го кажа, харесваме нейните песни, сме се справили повече на нейни песни. Песни, които аз съм ги свирил, те, които някои от тях са пели, песни, които са се въртяли по националното радио и националната телевизия. Харесва ни мелодията, взимаме различни тактови размери, нали, за да не е монотонно, еднообразно, все да е 2/4. И останалото е плод на много репетиции. Планът е за напред се да издадем един диск. Имам аз мои песни, имаме текст, който на песните е написала Румяна Букова. Тя е поетеса, която живее в Божурище. За тези, които са ценители на фолклора. Изпълнявам народни украински песни. Песните се казват Ганзя и Лелеча песни. Уча в град Краматорск в първа музикална школа. Моята любима преподавателка е Валентина Загриничная. Изпълняваме класически фолклорни песни от Югозападен Пилсен и Югозападна Чехия. Имаме инструменти като цигулка, контрабас, кларинет, както и наш класически чешки инструмент – дуди. Имаме също возен бол и хонфихон. Фолклорна група «Пилсничък» е създадена 1996 година към музикалната школа в Пилсен. Ти ще се по твоє окінко, ти сім'я лада.
Участниците в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 се състезаваха в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи и бяха класирани по оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали. На изпълнителите бяха отсъждани грамоти за съществен принос в развитието на европейските народни изкуства, дипломи за откритие на шампионата, лауреатски звания, предметни награди, препоръки за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk, златни, сребърни и бронзови медали, титлите Европейски шампион и вице-шампион, звания маестро и маестро-академик за заслужили художествени ръководители, номинации и златен орфей. В зависимост от нивото на показаните изпълнения, участниците получиха и точки за класиране в Световната ранглиста по фолклор. Журиращата комисия на шампионата беше в състав майстро Георги Янков, диригент и музикален специалист, господин Валентин Халваджиев, хореограф, и госпожа Марияна Нуцова, режисьор в интернет-телевизията Еврофолк. Вече сте вице-шампиони на Европейски шампионат. Радва ли ви това отличие? Естествено, че не радва. Това е най-голямата оценка, естествено, след реакцията на публиката. Това е и голямата награда за труда, който положиха тези деца. Вече сте златни медалисти, пред това от Европейски шампионат. Вървите нагоре. Хайде да чуем и как се радвате. Сигурно в този ден няма по-щастливи от вас. Вече имате 2 златни медала, 2 жанра, 2 категории. Как се чувствате в този момент? Аз съм много щастлив и че успяхме. И труда ни не остана така възнаграден. Какво ви костваха тези медали? Ами, много репетиции, много труд. Засиленият състезателен принцип, заложен в регламента на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, дава мощен импулс на участниците за качествено сценично представене. Журиращият състав на форума отсъди 6 номинации за голямата награда Златен орфей. Златния медал на националния шампионат, ето ви и тук с още по-високо отличие. Как се чувствате като шампиони? Отлично, просто толкова щастливи, всички ронят сълзи от щастие, всички са много щастливи, горди сме с
себе си, с труда, който положихме, от резултатите. Просто всички са изключително весели. Чувството е неописуемо. Много ли ви костваше това отличие? Еми да, в интерес на истината, много лишаване за децата, за други ежедневни неща, по цял ден в залата, репетиции, подготовки. С какви танци участвахте в конкурсната програма? По гроздобер, влашки танц, шопски лазърки и още един шопски смесен танц. На кого бихте искали да благодарите? Искам да благодаря най-вече на децата. Най-вече на децата за това, че те положиха много труд изобщо, не само сега преди подготовката, за последното им участие днес, а изцяло всеки ден те се готвят и полагат адски много усилия и се лишават от много други неща, които останалите деца правят по цял ден. Затова съм им много благодарен. Обичат българския фолклор, радват му се, показват го пред българската и пред чуждестранната публика и най-вече на децата благодарности. Колектив называется Вълченице, не село Вълченице. Колективът се казва Вълченице от Вълченец, район Калараш, малко селце в нашия район. За този колектив всичко е ново, всичко е за първи път. Те са за първи път в чужбина, за първи път участват в международен фестивал. За първи път печелят награда и то голяма награда. Репертуарът е от различни зони на Молдова. От Централна Молдова, където ние живеем, както и от Южна Молдова. Сега децата са още начинаещи. Когато дойдем и следващата година, репертуарът вече ще е по-богат. Изпълняваме фолклор от различни държави, в това число и българи. Това са танцьори на възраст от 9 годишни до 14 годишни. Много ни харесва българския фолклор. Ние го оценяваме високо, особено танците, защото те са близки по темперамент с нашите танци и, както вече казах, колективът ни изпълнява и български танци. Тук за децата всичко това е ново. Сега те имаха възможност да видят с очите си точно този фолклор. Едно е, когато обясняваш какви са българите, как изглеждат техните танци и съвсем друго, когато се види с очите. И ето, че те видяха всичко това с очите. Come on.
мислим, че състава е много добро начало за читалището. С своето участие в различните фестивали в чужбина и България са допринесе много и за читалището, и за община Дряново, като са спечелили много награди, задни медали и сме много доволни. Аз съм много развълнуван от новите награди, медали, орфеи и много се радвам за тях, че се развият в правилна насока, като млади творци. И състава сме 5 музиканта и 3 певици, които всички са солистки по-отделно и заедно, и като дует, и като трио. Имаме и солист гадолар, инструменталист. Ме състава е създаден преди 3. Преди 3 години го създадохме. Идеята е една, това е запазване, съхраняване на българския фолклор. Имаме инструментални пиеси, имаме солови песни. Много обичам фолклора и се старая да съхранявам българското. От кога се занимаваш с народно пеене? 4 годишна. Смяташ ли за напред да продължиш с фолклор? Да, имам такова намерение. Занимавам се с гадулка от 6 годишен и се старая също като тях да запазя българския фолклор. Къде учиш гадулка? Ами в Соло Емилян Станев, преподавател ми е госпожа Веска Илиева. Занимавам се с народна музика от почти през целия си живот, от 3 годиша, аз съм на 20. Доцент Митко Димитров ме е учил да свира на кавал, ми е преподавал вече толкова много години. Кой е за тебе кавала? Един прекрасен фолклорен инструмент. Радвам се на отличието, но още повече се радвам на участниците в фолклорен ансамбъл Гадулица, които го представляват. Благодарен съм им. Тази година решихме да изпълним повече така наречения обработен фолклор с пиеси на Коста Колев, пиеси на Живка Клинкова, мои пиеси. Състава го сформирахме преди година и половина от любители и бивши ученици на СОО У Екзар Хантим I, където има музикални паралелки за народни инструменти. Да ви представя, това е Георги Тончев, който е наш солист и народен певец. Кавалджията е стъкна майстор на кавала Иво Цанев. Това е Васил, той е от Нова Загора и с желание се включва в нашите концерти. След него е Красимир Канев, който е един от моите първи възпитаници и възпитаник на моя дядо гадуларя Димитър Гайдаров и диригента. Това е Мирела Миткова, която е наша възпитаничка на музикалните паралелки. Тук до мен стои и моя чичо Димитър Гайдаров. Тук пред мен стои малкият ми син, който също е Димитър Гайдаров. Един от най-стъкнатите гайдари в България. Тодор Говедаров, нашия приятел Ибрям, специалист по ударни инструменти. Златко Петров, който е солист също на ансамбъла. Концерт майстора на ансамбъла Веско Сираков. Тук е и Васил, който е в момента нашия тапанджия. Това е Нетка, това е
Николет и най-накрая Сандрина Иликова, с които също се гордеем и се надявам да продължаваме да се гордеем и да така приемаме нови предизвикателства. Взима участие в нашия състав и моята съпруга Славяна Гайдарова, която е и пиара на ансамбъла и много помага на всички. Само искам да допълня, че днеска спечелихме петия си златен медал и петия златен орфей и трета номинация за гран-при на този престижен европейски фолклорен фестивал. Вам по пътя минавала на коня я здеше, аля на коня я здеше, и си там рада гидаше. Цапля царата згодили, згодили и я венчали, тече така цапрата, ората чам дали думаше. По отношение на фолклора в село Попинци? Ами фолклора винаги е бил на едно високо ниво и то благодарение на това, че има традиции в село Попинци. Децата още от малки ги обхващаме в читалището. Благодарение на това, че имаме един прекрасен ръководител, който може да ги обедини и да запали искрицата, за да продължат да показват българския фолклор такъв красив, хубав, ритмичен. Имаме удоволствието да ви танцуваме едно класическо детско произведение на госпожа Агрипина Войнова. Това е танца Ела Марто, който е по либрето на един наш обичай, Благовец. Имаме удоволствието да ви изпълним пролетен момински танц, който е хореография на Даниела Дженева и сме горди, че това е един постоянен репертуар на ансамбъл Тракия. Другото, последното нещо, шопски ритми, отново от репертуара на Пазарджишки ансамбъл, хореограф Иван Кочев. Защо подкрепяте толкова много тези деца? Защото това са нашето бъдеще, ние вярваме в тях, няма как. Подкрепяме ги изцяло и морално, и финансово и даваме всичко за тях. Струва си, децата показах, дават всичко от себе си и на сцената, и в репетиционната зала, и това е нашата гордост, нашата емблема на село Попинци. Ние сме много горди с тях. Затова ще продължим да ги подкрепяме и ще бъдем винаги с тях. Какво ще посъветвате другите ръководители, които биха искали да постигнат вашите отличия? Ами много да работят. Отличията са една прекрасна емоция и удоволствие от това, че си свършил добра работа, но тук ценното и важното е детето, влизайки в залата, да добие една добра физическа техника през годините, но да добие психическа издръжливост, устойчивост, да стане истински човек, защото ние в залата създаваме хора, създаваме личности.
създаваме едни интелигентни деца, които искаме да захраним нашата малка майка България. А танцуването е начинът, по който може наистина да ги възпитаме на изключително много полезни неща. Успех, балканския шампионат по фолклор. Ето, че вече сте и европейски шампиони. Как се чувствате като такива? Много, много, много щастливи и развълнувани. С какъв репертуар се състезавахте тази година? Ами, както винаги, с обработен фолклор. Първата песен беше на композитора Петър Льондев, Кафал свири. А също втората песен, Карай, моме, карай, сме взимали от репертуара на ансамбъл Тракия. Той беше сборен концерт на ансамбъл Тракия, няколко професионални състава. И третото ни изпълнение, искам тя да го каже, защото тя е от село Победа. Защо е тази китка? Ами, ние много се гордеем с тази китка фолклорно наследство, защото тя е един вид емблема не само на нашата група, но и на нашето село. Тъй като когато село Победа се е създало през 1954 година, той е създаден всъщност от преселници от цяла България. И много набързо е станало преселването от тези различни краища. Просто хората не са имали време да вземат нито носи, взели са най-необходимото. И когато решихме да създадем, ние започнахме от нулата, нямахме носи, започнахме да издиваме баби, които имат носи, но се оказа, че няма. И решихме вече да не само носиите да покажем, но и красотата на българския фолклор. И през формиране на групата разбрахме, че всяка една жена от групата е представителка на различна фолклорна област. И така решихме да направим китката фолклорно наследство, която да съдържа песни от Шуплука, от Тракия, от Македония, от Добруджа, да. И северняшка, разбира се, защото вече сме в Северна България, затова ушихме и носиите. И така че наистина показваме и красотата на нашите носи, и магията на фолклорните песни.
Последният ден на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015, след представенето на всички състави в конкурса и определенето на номинираните за голямата награда, се проведе специално заседание на журито. Видеозаписите на отличените състави бяха изгледани внимателно, обсъдени и анализирани подробно. По регламент гласуването се проведе по три критерия. По първият беше оценявано нивото на сложност и техника на изпълненията. Вторият критерий обединява цялостното представене – костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар. Третият критерий е за сценично поведение, което включва контакт с публиката, излъчване, артистичност. Резултатите от гласуването бяха обявени на специална церемония на 11 юли от водещата на шампионата Весела Кънчева. Уважаеми дами и господа, официалното награждаване на номинираните състави започва с връчването на специалната награда на форума. Тази година тя е от основния медиен партньор на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ТВ. Престижният диплом получават представителите на фолклорна певческа група Вълшебни звуци към Народно читалище Зора 1990 от село Победа, община Долна Митрополия, с художествен ръководител госпожа Надка Томова. Аплодисменти за представителите на Победа! Като представител на телевизията, наградата ще връчи госпожа Марияна Нуцова. Уважаема публика, сега преминаваме към обявяването на резултатите от крайното класиране на номинираните колективи от тази годишното издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Третото място на шампионата е за ансамбъл Вълченици ни от село Вълченец, район Калараш, Молдова, с художествен ръководител Георги Фърколица. Съставът печели бронзовия медал на шампионата, както и бронзовия орфей. Ансамбълът участва в първите дни на музикалния форум и отпътува за родината си. По тази причина тази вечер молдовските танцьори не са сред нас, но наградите им ще бъдат изпратени. Аплодисменти за танцьорите на Молдова! Сега преминаваме към обявяването на второто място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Втората позиция в крайното класиране журито определи за фолклорен танцов състав Хубавенка към Народно читалище Светлина, село Хубавене, община Роман. Художествен ръководител на състава е Ивайло Дочев. Хубавенка получава сребърния медал на шампионата, сребърния орфей и титлата абсолютен вице-шампион за 2015. За съжаление и този състав отпътува за родното си място, но разбира се, наградите ще му бъдат изпратени. Аплодисменти за Хубавенка! Уважаема публика, скъпи гости и участници! Ето, че дойде моментът, в който и аз се вълнувам, защото е време да бъде обявен новия абсолютен европейски шампион по фолклор за 2015. Първото място на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк е за фолклорен танцов състав Тангра. Към Народно читалище Искра 1872, село Попинци, очакваме децата на сцената.
Аплодисментите ви са за тях. Тангра получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен европейски шампион за 2015. Златния орфей ще връчи господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Господин Николов сега ще връчи и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. След церемонията по награждаването, седмия европейски шампионат по фолклор Еврофолк беше официално закрит от президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Добър вечер на всички присъстващи. Здравейте, скъпи участници. Радвам се, че тази 10-дневна фиеста вече има победител. От повече от над 2000 участника, които участваха тази година на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор. С надежда гледаме напред тази година да бъде проведен световния шампионат по фолклор. Имаме вече доста заявки и записвания, над 100 колектива от цял свят, очакваме групи от Китай, Индонезия, Бразилия, Хърватска, много-много държави. Много се радвам, че на тези сцени толкова много хора участваха и дават сърцето си за запазването на европейските фолклорни изкуства. Радвам се много, че по този начин почитаме своите предци и даваме светло бъдеще на своите деца. Искам и да поздравя и на всички, които организираха това мероприятие, на общините Несебър, Бургас, Поморие. Благодаря на медийните ни партньори, благодаря на Еврофолк ТВ телевизията, която отразява всичките мероприятия и всичко беше излъчено на живо в цял свят, в интернет. Пожелавам здраве на всички. Най-важното, да имате сили да продължите това велико дело, да запазвате духа на своите предци. С радост и малко така, разбира се, закривам официално седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Да ви е честито! Сметката от провеждането на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 включва 6 концерта, аплодирани с възторг от разнородна по националност публика. Многобройни срещи между стари приятели и зараждане на нови запознанства.
хиляди снимки за спомен и десетки часове професионални видеозаписи, излъчени в интернет. Най-качествените изпълнения на участниците ще бъдат включени и в седмичните фолклорни предавания, обзорни и документални филми и рекламни продукции на студио Еврофолк и разпространени от редица телевизии в България и чужбина. В края на участието си в шампионата, изпълнителите дадоха израз на натрупаните впечатления. Благодарим ви за добрата организация, за доброто посрещане, за прекрасното настроение, което създавате не само на нас, но и на всички почиващи в региона. Фестивалът е много добре организиран, вие имате доста добър опит в това нещо, така че поздравявам и вас като организатор, аз съм с отлични впечатления. Много хубаво, незабравими моменти, емоции, всичко от организацията до изпълнителите, до всичко просто е заредило ни много положително и сме много щастливи от всичко това, което преживяхме. Изключително сме доволни и сега, и в Хисаря организирания фестивал. Просто всичко при вас е перфектно. Благодарни сме и на вас, и на хубавото време, и на организацията от та до я. Много ми хареса, че участвах в фестивала. Беше голямо удоволствие за мен. Много ми хареса как се представиха другите участници. Хареса ми организацията и журито. Смятам, че журито осъди честно и беше доброжелателно. Съхраняване и разпространяване на народните традиции. Тази задача обедини и ще продължава да обединява и в бъдеще, и участниците, и организаторите на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. На тръгване подкрепата си към дейността на Европейската асоциация на фолклорните фестивали заявиха голяма част от изпълнителите. Пожелавам успех на този фестивал. Пожелавам да има все повече участници, пожелавам да има все повече многообразие от фолклорите на различните държави. Това е един фестивал, който има много открития в областта на фолклора и не само на българския фолклор. България има нужда от това. Въпреки трудностите, че сме много, много далече, ще направим и за до година всичко възможно, но не бива да изпускаме в никакъв случай това преживяване. За нас просто един празник. Ние се зареждаме с една година напред и чакаме с нетърпение до година да дойде и да сме живи и здрави, отново да се срещнем. Благодарим ви. Докато ни не изгоните. При вас е весело. При вас ще бъде. Хайде, заповядайте на световен шампионат и там да премерите сили. С удоволствие, със сигурност, ще направим всичко възможно. Състезателния дух децата го имат, така че всичко, което зависи от тях, смятам, че те ще извършат своите задължения. Вие попитахте дали са щастливи и аз мога да ги попитам още веднъж. Щастливи ли сте? Ето това е. Ние сме много благодарни, че имаме възможността да участваме тук и мислим, че пак ще участваме. Искам да изкажа моите благодарности за организацията, за фестивала, за настаняването и за всичко, което преживяхме тук и се надявам отново да се видим и все така усмихнати и радостни всички. С фолклора напред! Thank you.